човек е това, което яде, но по-важно и по-така добре е да запомним, че човек е това, което яде и след това, което разгражда и усвоява. Тоест, ние може да изяждаме една храна, но ако не я разграждаме, не я усвояваме, тя не стига до нашите клетки, на практика ние почти нищо не сме постигнали и пак имаме дефицити. Това са така наречените скрити дефицити, а в нашата терминология се нарича клетъчен глад. Мисълта за храната и за храненето е и главният основният страх на човек. Той е дълбоко на подсъзнателно ниво закодиран в нас. Страха от липсата на храна или какво ще ядем. Така че фактора хранене за човека е важен фактор, изключително важен фактор. Храната обаче ни носи и енергия. Ние изказваме в практиката си, в разговорния език, че нужно е да се храним, защото са ни нужни калории, защото човек е в някаква житейска ситуация, от която има нужда от повече енергийна храна. Но за да се освободят тези калории, да освободим енергията на храната, ние даваме от нашата налична енергия в момента. Тоест храносмилането е доста енергоконсумиращ процес. И на базата на тези знания има 3 вида храни, които е важно да ги знаеме. Това се включва в нашата така наречена здравна грамотност. Хубаво е всеки един човек да знае тези 3 вида храни и когато си прави менюто за деня или когато се храни съзнателно или несъзнателно, горе-долу да може да прави баланс между тези 3 групи храни. Първата група храни са така наречените биостатични храни. Това са термично обработените храни, готвените храни. Тези храни ни носят главните структурни хранителни вещества, те ни носят и удоволствието, но за да ги усвоим, ние отделяме много от нашата енергия. Тоест, храносмилането тук, като енергоконсумиращ процес, изразходва голяма част от нашата налична енергия и сигурно сте забелязали, когато децата са болни или животните, когато са болни, те първото адекватно действие е да спрат да ядат, отказват да се хранят. Тоест, по този начин жизнената сила или организма, или, как да кажа, вътрешния лекар в нас има най-правилното нещо, най-правилното поведение, а именно да се съхрани енергията за по-важни процеси, за преборване с конкретния вирус, за стимулиране и засилване функцията на имунната система, а не за храносмилане. Така че в един момент, в такива ситуации, храненето може да се окаже вместо полезно, вредно. Тоест тази група термично обработени биостатични храни, храни, които нямат ензими, са храни, които на нас не ни носят енергия и те не са подходящи във всеки един етап от нашия живот. Когато сме болни или когато имаме проблеми, по-малко трябва да се обръщаме към тях. Една голяма група храни са така наречените биоактивни храни. Това са живите храни, защото те имат ензими. Това са суровите храни още, но на практика сурови храни са единствено плодовете и зеленчуците, които ние ги използваме. Те ни носят удоволствие само ако ги обичаме. Ако не ги обичаме, не могат да ни носят някакво голямо удоволствие, но са необходими за нашия организъм, най-вече защото съдържат растителни фибри и те са пък нужни за правилното функциониране на цялата храносмилателна система, най-вече на дебелото черво. Вместо да използваме от аптеката растителни фибри, най-добре да си ги набавим от плодовете и зеленчуците. И има една друга група храни, това са групата на биогенните храни, които, както самото име показва, те ни носят енергия, генерират енергия. Това са храните, за които ние, когато ги използваме, не отделяме почти никаква енергия от нашата, а те директно ни зареждат. Така наречените енергийни храни. Това са, разбира се, сурови храни, разбира се, които съдържат ензими. И групата на биогенните храни, тя е малка, но е съществена. И всеки човек трябва в ежедневното меню да има от всичките тези 3 групи храни, но най-вече да има задължително от биогенните храни. Първата биогенна храна е и първата храна, с която се среща човека, кърмата. Преди кърмата обаче се отделя едно вещество, което се казва коластра. Тя е само в първите 70 до 80 часа от живота на човека се отделя от млечната жлеза. Това е особено вещество, казвам вещество, не е мляко. Особено вещество, което съдържа най-вече антитела и растежни фактори. Друга биогенна храна е меда. Меда е мощна биогенна храна и ако добиеме навика и практиката, всеки ден ядем по малко количество мед, под каквато и да е форма, качествен мед говоря, разбира се, под каквато и да е форма, това ще бъде от голямо значение към нашия енергиен принос, към нашето общо енергийно зареждане.
Биогенни храни са и суровите семена и ядки, а ако ги покълнем, т.е. ако ги поставим в състояние на контакт с вода, веществата, които инхибират ензимите, са водно разтворими и когато при покълването ги навлажним, те се разтварят, всъщност се освобождават ензимите, започва един мощен процес на растеж, на деление на клетките. Това е изключително мощен енергиен процес и тези кълнове, наши покълнали сурови семена и ядки, са изключително качествена биогенна храна. Друга биогенна храна са групата на синьо-зелените водорасли. Те са много актуални в последните 10 на 15 години и което е по-важно, което малко се знае, тя е пълноценна храна. Пълноценната храна е тази, която съдържа всички хранителни вещества и ние, за да се храним пълноценно, т.е. за да може всеки ден да получаваме всички качествени аминокиселини, казвам качествени, т.е. заменими, незаменими, всички масни киселини, витамини, въглехидрати, това е един голям трудоемен процес и това е на практика невъзможно. Ние трябва да можем да използваме биогенна храна, биостатична и биоактивна в комбинация в нашето ежедневно меню, което на практика не е сложно, не е трудно. Чисто анатомично 80% от имунната система на човек се намира под лигавицата на червата. Медицински се наричат пайрови плаки, но това са така първата бариера, първите стражи на нашата имунна система, защото храната, тя е микробиологично замърсена, тя не е стерилна. Много болестотворни микроорганизми, входа, за да попадна в човешки организъм, е главно през храната и всъщност това е първата бариера. За това значи здравия човек е здравата храносмилателна система.